PlayStation 5. 200 вилора. По-скоро на 200 съба, брат. Ако рекламираш казино на стрим, ще ти дадат 25 000 лева. Добре, мамо. Момо Рекърдс. Никой да не ботва, ей. Лак си пърши ботва. Не дейте да ботвате, ей. Мане, че го гледам Никембо днеска, брат, пича. Буквално го гледат 3 човека или 2. Виларите е 300. В чата някакви фейк коментари, някакви фейк чатери, брат. Направо лошо ми стана, мой. Направо ми стана лошо. Тежък ел. Аз подкрепявам стримерите, те нататък, ама брат, да цъкаш си в чата, да няма едно истинско съобщение, да те гледат 2 човека, да пишеш, че те гледат 300, брат, това вече е малко прекалено, мой. W стрим, W тактика. Еми лак, знам, че се е баваш, ама е много тъпо, брат, това е много тъпо. Това е схемата. Не е това схемата. Схемата е да имаш истински вюъри, брат, да правиш истински стримове. Чевка, това клипче го имам някъде, ама по-скоро не. О, Бобо, как сме? Даско, няма значение. Тъпо е, да, ама е бил. Да бе, семията. И аз гледах вчера един такъв 2 в чата, 300 вилара, много сад. Да, много е сад. Цеко, що не поканиш Born Paid или Hostile на стрим? Ще ги поканим. Отварям кой го гледа и са 2. Да бе, буквално. Отваряш кой гледа, гледаш 2 човека, брат. Още ли пътувате, да. Да поканим Веско Маринов на стрим ли, бе? Брат, това ще е тежък ел. Тоест тежък ел. Тежко W, тежко W. Да бъде пътешествие, гей, дружинка, детелинка. Имаш ли татуировки? Още не. Тежък ел, брат, Веско Маринов. Не, тежко W. Тежък ел. Да поканим новия Ерген на стрим. Новия Ерген. Те са 2, бе, брат. Вече жените искат по 2, те ли? Той е един моделче, другия е от Игра на волята. Другия е бухемче. Милионера, забрах какъв. Дарик Радио. Да, Дарик Радио също са ботват яко. Айде те боцнем вече, бе. Хе-хе. Май гринскрина реално са спрели. Ниле, бе. Представяш си? Кое? Пишат май гринскрина, пък реално колата е спряна. Май гринскрин. Да бе, на гринскрин сме как? Цеко, ти не се ботваш, но сам по себе си бот. Надали е проститутка и там, брат. Коя, бе? Не, изчезна дея. Не е проститутка. Мислих, че е жрица на любовта, брат, ама... Какво става, Митик? То май го няма на стрима, ама да. W pre-recorded stream. W pre-record. Казвам им да влизат в наскънките клипа, да цъкат лайк и subscribe, коментар ще